Казвам се Кристина Иванова, на 34 години и съм на позиция Senior Regional Director. Ръководя различни проекти с оперативни структури в България и навсякъде по света. Стартирах работа в компанията през далечната 2010 година като агент първо ниво с английски и немски. Какво ме привлече? Тогава, ако трябва да съм откровенна, гъвкавото работно време, бях студент, и атрактивното заплащане, което също им беше необходимо като студент. Днес е всъщност голямото чувство на удовлетворение, което имам, и безкрайните възможности. Achievers League Red Ladder наградата е HCL Tech награда, която се присъжда на жени лидери за специални приноси към бизнеса. В IT сферата все още не са много жените на ръководни позиции. Това в България всъщност ни отличава, защото ние имаме немалко жени лидери, но не само да бъдеш жена лидер, но и да имаш голям принос за бизнеса е вече едно съвсем различно отличие. За мен това отличие е признание, че всъщност усилията, енергията и времето инвестирано са дали своето отражение сред екипите и сред клиентите ни. За мен успехът е комбинация от много неща и това нещо продължава да се променя сигурно от година на година и списъкът става все по-дълъг. Но ако трябва да е максимално най-кратко, чувството за удовлетворение и оглеждайки се, виждайки екипите около мен, партньорствата с клиентите, в които съм участвала, цялото това ми дава едно чувство наистина на удовлетворение, че това, което правим, има значение.